Шокът е физиологично състояние на организма, при което не достигат достатъчно хранителни вещества и кислород до мозъка и клетките на тялото. Може да бъде съпроводено от ускорен отслабващ пулс, ускорено повърхностно дишане, бледа кожа, студена пот, умора, апатия, неадекватност, замаяност, гадене, повръщане и други. Премахни причината за шока. Постави пострадалия да легне. Повдигни краката на пострадалия. Разхлаби дрехите. Успокоявай пострадалия. Контрол на дишане и пулс. Завий пострадалия. Няма от какво да се притеснявате. Сега ще дойде медицинска помощ.